Днес ще разгледаме новата мишка, която получих току-що, а именно Glorious модел D2 Pro Wireless 4K 8K безжична мишка. Ще разпаковаме, ще я тестваме и ще ви обясня защо се спрях точно на този модел. Ето е кутията, 4K 8K Edition, това няма нищо общо с резолюцията, ако някой си мисли за това, ще ви обясня подробно какво означава Wireless ергономична eSports мишка. Това е мишка направена специално и за eSports, така нещо специално и тук. Отдолу са нахвърляли в кутията основните предимства на мишката, както и спецификациите, но ние ще задълбаем по-дълбоко в тази тема, като ще разгледаме всеки един компонент по-отделно. Сега нека просто да я отворим и да видим какво има вътре. Така, ето е и мишката. Изглежда доста изчистена, доста basic, така да се каже, но това е геймърска мишка и не се залъгвайте, не трябва да има никакви подсветки, а именно точно трябва да бъде такава каквато е. Тук отдолу се намира и самия донгъл. На него пише 4K, но мишката може да работи и на 8K с кабелът, който трябва да се намира тук отдолу. Ето го и кабелът, с който се свързва реално мишката. Тя, разбира се, може да работи и с кабел и без кабел. Тук имаме наръчник, който няма да четем, не мисля, че ще затрудним. Мишката работи на 2,4 ГГц и 5 метра е рейнджа, на който може да хване. Това пък е, че тези неща са тук отдолу стикери, които се залепят по този начин, за да може да се плъзга по-гладко, ако не ви е достатъчно гладко движението. Но това ще отежни теглото на мишката. Другото, което има вътре, е стикер на Glorious, който може да се залепите някъде, разбира се. Някакъв QR код, който не знам за какво е. Ако сканираме този QR код и се регистрираме продукта, получаваме една година допълнителна гаранция, което задължително трябва да направя. Въпреки че тази мишка се предполага да изкара много години. Оставяме всичко на страна и започваме с детайли. Тази мишка тежи само 64 грама. Наистина е изключително лека, усеща се много добре. Моята Death Adder, която използвах допреди да си купя тази, беше 97 грама и повярвайте ми, тези 30 грама паралелно се усещат. Но нека да я сложим на везната, за да видим дали наистина е толкова. Ето е везната пред мен, така че слагаме мишката да видим дали наистина е 60. Точно 64, буквално ги закова. Наистина е една от най-леките мишки на пазара. Да, има и по-леки, разбира се, но тази се усеща супер лека. За работа е много удобна. Скролерчето е малко по-твърдо от стандартно, дали поне това, което аз съм свикнал да използвам. Трябва някакъв по-силен натиск да се натисне. Върти се много лесно, но трябва малко сила за да го активирате. Може би ще се отпусне с времето. Като цяло не ми е най-комфортно, няма да лъжа. Но иначе самото чувство на мишката на допир е доста примил. Нека да махнем и тези стикери, защото аз не съм ги махнал. Би трябва да се движи доста по-добре без тях. Определено доста по-добре се движи без това нещо отдолу. Ако сложим и допълнителните, които ви казах, че се лепят тук и тук, мисля, че с 1-2 грама става по-тежка. Мишката определено става супер гладка за движение. Като дизайн мишката 4K 8K Edition, тук доста изчистена, виждате, няма никакви LED светлини. Тук е модел D2 Pro с малко лого на Glorious. Доста изчистен дизайн. Много от вас ще питат защо няма никакви LED подсветки. Това е гейминг мишка, създадена изцяло за гейминг, само за перформанс, за максимален перформанс. Идеята е нищо да не ви разсейва докато я използвате, да се концентрирате и да използвате максималните умения на тази мишка. Повярвайте ми, те са наистина много. Започваме с това, че мишката има оптични свичове, а не механични. Оптичните свичове според Glorious са 80% по-бързи от тези, които са механични и се намират доста от мишките на пазара. Като живота на кликовете, които може да направят с тези свичове, са 100 милиона, които се сравняват горе-долу на 9 години употреба. Това със сигурност ще надживее вашия компютър, така че това е една наистина дългосрочна инвестиция. Това беше една от причините да избера този модел. Усещането е доста кликащо, доста силно кликат, но са доста стабилни. Погледнете, когато натискате вляво или вдясно, бутона не се изкривява настрани, а винаги се натиска целия буквално. Надявам, че се вижда. Тези свичове са разработени специално за този модел на Glorious. Мишката има ергономична форма. Виждате самата извивка. Това е като извивката на вашата ръка. Обикновено, когато хванете нещо, ръката стои точно в тази форма. Ето така. И също така има лека извивка насам, защото когато вашата ръка е така, виждате как стои под наклон, тя никога не стои равна, а винаги е под наклон и с тази цел самата мишка също стои леко под наклон в тази посока. И когато я хванете, това реално става едно продължение на вашата ръка. И е наистина изключително удобно. Ето и от тази гледна точка можете да го погледнете.
Много е удобно наистина. Бутоните отстрани се натискат лесно. Може да използвате за full grip, за изцяло хващане, някои, които имат по-големи пръсти, или просто е така да се я държите лекичко по-назад. Аз лично използвам втория вариант. Батерията на тази мишка е 80 часа, като зависи от това с какъв полинг рейт ще използвате. Именно връщаме се на това 4K, 8K. Какво означава това? 4K означава, че когато работите на безжичен режим, мишката изпраща 4000 пъти това, което правите с нея в секунда. В секунда 4000 пъти. Дали я движите настрани, дали сте натиснали бутон, това е колко често изпраща информация към вашия компютър, което става буквално мигновено и опресняването наистина е много често. Повечето мишки на пазара работят с polling rate от 1000, т.е. 1K. Тази мишка също може да работи с 1K, така батерията ще изкара по-дълго време. Препоръчително на 4K, а когато работи с този кабел, т.е. когато я свържете wired с кабел, работи на 8K polling rate. 8000, което буквално в момента това е, може би мисля, че е най-високия polling rate съществуващ в момента. Може би Razer Viper, най-скъпата мишка, която е 300 и нещо лева, също е с 8K polling rate, но това просто ви дава невероятно предимство, особено ако играете някакъв шутър или трябва движението, което натиска последния шот, който сте направили, да се отрази по-бързо от вашия противник. Това е за competitive gameplay, не случайно на кутията пише, че eSports мишка. Та батерията много зависи от това дали ще използвате ако искате просто да работите с тази мишка на компютъра, документи, нормална работа в офис, може да се нагласите в софтуера, който ще го погледна след малко, на 1000 polling rate, така батерията ще изкара 80 часа. Wireless и дава 35 часа, което е спокойно 4-5 дни, ако използвате по 7-8 часа на ден, което едва ли повечето от вас правят. С кабел, разбира се, там вече нямате ограничение. Мисля, че тази има доста солидно представено от към батерия. Отдолу сензорът е BAMF 2.0, това е някакъв нов сензор оптичен, който е разработен отново за този модел с някаква специална Sync технология, за да няма грешни движения, за да няма грешно отчитане, за да не се движи мишката сама. Доколкото проверих, дори да правите някакви супер резки движения, мишката ще ви отчита правилно. Т.е. ако движите мишката и така, няма да имате грешно отчитане на екрана, защото този сензор е толкова добър, че буквално не пропуска никакво движение, без значение колко лут геймър сте. DPI на мишката, чувствителността, която е 26000, което много от вас гледат, разбира се, не всеки от вас ползва 26000, аз лично ползвам около 4000 и нещо и точно тази светлина тук, където пише DPI, сега ще ви покажа какво означава и какво прави. Виждате, че се променя, като натискаме ето този бутон отпред, DPI се променя, това е колко бързо се движи мишката на екранът ми. То започва от 1000, 2-3000 и вие може да си го персонализирате в техния софтуер. На мен е около 4600 мисля, че ми е окей, може би до 6000 макс, но 26000, повярвате ми, едно леко движение така наляво надясно и мишката по екрана се движи толкова бързо, че просто не може да използвате. На никой не му е необходимо дори повече от 20 000. Отиваме и в софтуера на Glorious, както виждате в момента виждаме модел D2 Pro и клавиатурата, тъй като аз имам и клавиатура на Glorious. Избираме мишката, виждаме, че тя е на 100% последната версия, така че няма нужда от апгрейд. И така, тук имаме профили, ако се направите регистрация в Glorious, там тези настройки, които правите, могат да се пазят в техния облак. И отиваме на настройките, ето го polling rate. Както ви обясних, 8000 пъти опреснява, когато сте с кабел. Може да си го персонализирате, може да си избирате колко да бъде, като може да паднем от 125 Hz до 8000, разбира се, изберем 8000, а безжично е на 4000, ако искате батерията да ви изкара повече време, да, може да го направим примерно на 1000, което в момента не мога да оцеля по някаква причина, може би има малък прозореца, но 4000 е перфектно, така че тук имаме опция за отделен polling rate, т.е. с кабел е на 8000, безжично на 4. Време за дилей, т.е. ако искате от клика, от натискането на клик да има някакъв дилей, което не знам, едва ли някой иска да е така, но ако правите случайно дабл клик или играете нещо и ви правят дабл клик мишката, понеже да искате бързо, може да се сложите дилей и така бързите кликове няма да се отчитат толкова бързо. Lift off distance, това е на какво разстояние от самия под реално мишката работи, т.е. 1 мм, ако е повдигната и повече, няма да отчита движенията, така че само на 1 мм може да го направите до 2. Идеята е да няма мишката да не се движи сама понякога, когато я движите наляво надясно или правите някакви такива странни движения, знаете как мишката започва да играе и сама да се движи. Целта е това нещо да го няма. Motion Sync, това искате да го включите, разбира се. Със сигурност отчита движенията по-добре, така че е препоръчително да ги включите.
DPI. Отиваме в DPI, както ви казах, натискането на този бутон тук по средата сменя DPI, съответно се сменя тази лампичка. Какво означава тази лампичка? Виждате, че 400 е най-малкото. Когато сме на 400, ето го на 400, вижте колко бавно ми се движи мишката. Виждате колко движа и колко се движи мишката. Натискам още веднъж, в момента е на 800 и е двойно. Пак не е много бързо. След това отиваме на червено 1600. 3200 е зеленото, което аз реално ползвам обикновено, така че DPI от 3200 е доста удобно за работа. 4500 вече е лилауто и е малко бързо. Но може би така става, някой обичат и по-бързо. И накрая отиваме на 5400, което лично за мен е бързо, но не знам защо го сетнах. Може би в някоя игра примерно ще ми трябва по-бърз ейм или по-бавен. Но с натискането на този бутон и с гледането тук на светлината, знаете на кой DPI. Ако искам това да го променя сега, примерно виждате 5400, мога да избера да е 10 000. Бум! И то става 10 000. Сега като дам на синьо, леле! Супер бързо. Мисля, че мишката е доста готина. Надявам се и на вас да ви е харесало. Ако ви е харесало ревюто, може да поставите един лайк. Аз просто ще се насладя, ще си пусна нещо да се разцъкам. Мен чао!